Работи в Goldman Sachs и помогна да се менажират над 5,5 милиарда долара. Ето 10 причини защо 90% от инвеститорите губят пари. Първо, не разбират това, в което те инвестират. Ако не познаваш как една компания вади пари, няма да знаеш как тази компания може да загуби пари. Това добавя ненужен риск към твоя инвестиционен план. Риск, който може да бъде избегнат, но често не е. И ето защо една от причините, често хората, инвеститорите губят пари. Второ, продават в погрешния момент. Има само три причини, поради които си заслужава да продадеш инвестиция. Първо, намерил си по-добра възможност. С други думи, биткоин е паднал от 60 000 до 20 000. Грешка ли е да продадеш на 20 000 биткоина си? Не, не е грешка. Ако си намерил по-добра възможност. Примерно, очакваш етера да пъмпне, продаваш биткоин, за да купиш етер. С други думи, трябва да прехвърлиш капитала. Нали? Грешка е в такъв момент. Не, просто имаш по-добра възможност. И затова искаш да реалокираш капитала, искаш да го преместиш. Примерно, очакваш до аут сезон или не знам с кого, прехвърляш. Ауткоинът ти е паднал от, примерно, $90 на $50. Ти вече загубил сумата си пари. Грешка ли да го продадеш? Не, ако очакваш още повече пада надолу. Имаш по-добра възможност, други ми се защитиш да не губиш още повече пари. Втори проблем. Фундаментала се е променил. Фундаментала на биткоин променил ли се? По какъв начин се е променил фундаментала? Имаме ли повече нужда днес от биткоин, отколкото преди една година? Отколкото преди 2 години, отколкото преди 5 години? Ауткоин X, Matic, Avalanche. Почте да е. Имаме ли нужда повече от тях, отколкото преди една година? Фундамента стои ли? You met your goals. Третията причина, поради която да продадеш. Постигнал си целите. Купил си биткоин, примерно на 5000, станал е 60, не си продал тогава, сега си на 25, трябва ти парите, ще си купиш къща, ако си продадеш биткоин. Продавай! Имаш си цели, постигнал си целите. Всичко това има е част от твоята инвестиционна стратегия. Нищо от това няма нищо общо с цената. Забележете, никъде не се казва продай на 50% нагоре, на 20% нагоре, на 10% надолу, след една година еди си какво. Не. Нека ги повторя много набързо трети причини, поради които човек трябва да продава. Намерил си по-добра възможност, искаш да прехвърлиш капитал. Фундамента се е променил. Вече няма бъдеще, примерно в газовите, в горивата с двигател от вътрешно горение с такива, с fossil fuels, и искаш да купиш прямо EV-та. Или си постигнал целта. Купил си нещо, вдигнал си на цената, тя може да се вдига още, теб не те интересува. Стигнал си вече целта, имаш достатъчно пари, кеш аутваш. Хората инвестират на емоции. Когато пада цената на една акция, това не означава, че е време за продажби. Както преди малко минахме нарочно ето тук през Джеф Безос, какво е пратил през 2000-та година, когато акцията се срива с 80%. Той казва, Амазон днеска е във всичко, което може да се измери, по-добре, отколкото преди една година. Повече клиенти, по-голям оборот, повече задържане на клиенти, по-малко загуби, по не знам си какво, повече интернационални клиенти. Клиентите са доволни, 84 оценки са ни дали. По всичко ни се по-добра компания, отколкото преди една година. За това, че нещо пада цената му, не означава, че трябва да го продадеш. Особено, ако компанията не се е променила по никакъв начин. В същото време, ако цената на акция се вдига, това не означава, че трябва да купуваш. Особено ако бизнесът все още се ръководи по доста тъп начин. Акциите са волатилни в краткосрочен план. Но в дългосрочен план траекторията е нагоре. Искаш, не искаш, една от грешките, които правят инвеститорите, е да иска да изляза на нулата. Да излезеш на нулата и е когато отказваш да продадеш нещо, защото чакаш да се върне обратно на цената, на която ти си купил. Човек, той знам, че много хора го правят. Пусна анкета, защото знам, че много хора го правят. И анкетата е следната. Някога държали ли сте криптовалута за идеята, че ще продадете
като излезете на нулата. Да и не. Това е една от най-често срещаните грешки. Предния такова беше за Game of Thrones, с няма че не пропускам, продължавам напред. Да. Когато направиш, вземеш такова решение, човек ще продам, само да изляза на нулата човек, не искам да продавам на загуба. Губиш пари по два начина. Все повече и повече губиш, защото примерно цената продължава да пада надолу. Или имаш opportunity cost, с други думи, абсолютно примерно. Купил си биткоин, нали примера де дал, аз преди малко дал, така че дай ще сменя примера. Купил си някакъв shitcoin на all time high, да кажем Shiba Inu човек, купил си Shiba Inu. Или на all time high, купил си DPA, като е бил вече на минус 70%. Обаче се оказа, че Shiba-та, вместо да тръгне да кача нагоре, продължава да пада надолу. И ти правиш dollar cost average, по-надолу, и по-надолу, и по-надолу. Накрая си налява някакви пари, ти си на минус 50%, въпреки че си купил DPA на DPA на DPA на DPA на DPA. И ти се отдипала DPA-нката. Да. Имаш opportunity cost, което какво означава? Имаш два избора. Или да чакаш сега да излезеш на нулата, или да продадеш днеска на минус 50%, да купиш някой друг ауткоин, дето след като се образувал, се осъзнал, че Shiba Inu е нищо повече от една спекулация, от един наратив дривън, от една секта, от една простотия, от един shitcoin без бъдеще. След 10 години никой няма да знае за Shiba Inu. Никой! Освен хората загубили пари от Shiba Inu и хората направили пари от Shiba Inu. Никой друг няма да знае за това. Защото няма да се говори. Въобще няма да се говори за Shiba Inu. Ще умрял. Само ние ще знаем за Shiba Inu. Та! Вместо да купиш друг ауткоин, или биткоин, или етер, и да спечелиш пари, когато тръгна нагоре, ти чакаш да изляза на нулата. Не всички акции се възстановяват, както и не всички криптовалути се възстановяват. И понякога парите ти могат да ти донесат повече печалби, ако ги вкараш някъде другаде. Следващата грешка пета, която много от инвеститорите правят. Инвестират повече, отколкото могат да си позволят да загубят. Ако инвестираш, трябва да знаеш, че това носи риск. Никога няма никаква гаранция, че ще спечелиш. Освен в фондовете, в които Любомир Жечев инвестира. В тях винаги има гаранция. 100% на печалба ще излезеш. Даваш ни пари и винаги ще дадат поне 1% отгоре. Никога не можеш да губиш пари. Та, сегата на страна. Дори можеш да загубиш пари. Не само ще ни се гарантират печалби. Ами, дори можеш да загубиш пари. Така че когато инвестираш пари, които ще ти потребват следващите 3 до 5 години, може така да се случат нещата, че да получиш по-малко, отколкото преди това ти е, си инвестирал. И в един такъв момент ти заключваш загубата. Защото примерно купуваш някаква акция или криптовалута, няма че не, и 2 години по-късно просто трябва тия пари и ги продаваш. И примерно купиш си биткоин на 50к, продаваш го сега на 25к, на 50% излизаш с парите си и представете си дъното вече е минато и биткоинът продължава нагоре. И ти не че си продал биткоин, защото си казал, човек, той никой няма се възстанови, а просто ти трябва ли парите. Значи си инвестирал повече, отколкото можеш да си позволиш да загубиш. Точно заради това в фонда не даваме, не приемаме по-точно хора, които не сме говорили първо с тях, не сме ги проверили. Защото ако са някакви нервации, ако са някакви хора, дето бързат, печалба, какво ще стане сега, до края на годината ще направим ли 2x? Такива хора не ги искаме като клиенти. Ай, много бързо ще ми напред това, защото просто стана на дума. Все още не сме обработили всички заявки и така нататък, бавни са ужасно много, но бавно и слабо, нали знаете, бавно и слабо стават нещата. Та долу в описанието има линк до фонд Криптореволюция и така нататък. Предлагаме нашите услуги начална инвестиция на минимална стойност е еквивалент на 20 000 лева в виртуални валути. Клиента депозира виртуалните валути в стейблкоин, съответно му се изплаща и печалата по този начин. Периодно заключване е 2 години. Заради това го отворих. 2 години. Минимум е 2 години при криптовалута. Ако питаш мен, трябва да е 4 май. При значително повишаване на цените на виртуалните валути има възможност да заключат печалби преди да е изтекал дадения период на договора. Възможността за по-рано изтегляне срещу допълнителна такса, с други думи, ако някой кай на първата година, ама трябва много успешно парите, добре, но ще има наказателна такса, стандартизиран договор и процедура. С други думи, anti-money laundering, никаква легална компания, която имаме отговаря на всички изисквания в България, трябва задължително
да направим против изпирането на пари проверка и така нататък. Клиентът заплаща единствено 20% от реализираната печалба. С други думи, че фонда не печели абсолютно нищо, докато клиента не излезе на печалба. Клиентът трябва да тръгне с пари, за да може да остане някаква печалба за фонда. Ако се интересувате от фонда и повече от информация бихте искали, информация, която не случайно не се коментира публично от рода, в кого са ключовете, къде сега, кой е в ключовете, че да го хванем, да го заловим, да го ограбим и така нататък. И затова и ключовете не са в един човек и така нататък и така нататък. Та. Ако искате да получите повече информация, може да пуснете запитване през тази контакт форма. Линка е долу в описанието, формата е най-отдолу. Та. Говоря ги тези неща, защото е много важно, много важно. Нали? Начинът, по който се отнасяме към фонда, е супер сериозно. И ето тези тук съвети. Аз, как да кажа, това е повтаряно. Това не е нищо ново. Просто проблема е в дисциплината, проблема е в майндсета, проблема е в... как да кажа, повечето хора губят пари просто от това, от липса на дисциплина, това ще кажа. Не от друго. Не, че инвестират в тотални тъпни. Сега има хора, тотално инвестират в тотални тъпни и шитни и така нататък. Но повечето хора просто инвестират в дисциплина. Това е. И дали фонда е страхотен начин да човек да диверсифицира от себе си. Което какво означава? Ако се познаваш себе си, че твърде емоционален, че твърде да гони в помото, в момента биткоина взе да скача на 24-25. Време ли е да наливаме апартамента? Това малко на фомо ми звучи. Малко. Иска се много силна дисциплина, много силен план, предварително се вземат решения и след това да си се държиш към плана. В момента аз продавам ли, купувам ли според вас на 24 000? Моя се работа. Както и ви дали продавате или купувате, ваша се работа. Ако станете клиент на фонда, тогава ще бъде обща работа. Да. Не си знаете времевия хоризонт. Ако не ви трябват пари за 10 плюс години напред, няма никакво значение дали акцията или криптовалута, която са закупили днес, днес цената ѝ се качила или паднала. Въобще не ви интересува. Ако ви трябват пари следващите 3 до 5 години, то тогава не трябва на 100% парите ви да са в акции или криптовалути. Пресметнете си кога ще ви трябват тия спестявания и след това инвестирайте според вашите очаквания. Не си знаят рисковия толеранс. Колко е вашия рисков толеранс зависи от следното нещо. На каква възраст? Само забележете, няма ли лойка? Аз на 30 нещо години мога да поема много, много повече риск, отколкото някой на 50-60 години. Много повече риск мога да поема. Да кашвал, какъв ти е дохода? А защо постоянно съм го повтарял това последните 2 години? Човек без болни родители, без деца, без не знам си какво. Вълна пипируда човек. Хващам си багаж, заминавам за Дубай. Хващам си багаж, заминавам за Англия. Хващам си Дубай, заминавам за Швейцария. Това са ми трите държави, в които бих работил. Или естествено Digital Nomad, но това е друга тема. И тъй като имам добре развита кариера в хубава професия, риска, който мога да поемаме с 100% от капитала си. Налявам всичко в биткоин и нима и бе, брат. Загубя всичко в голямата работа. Но това мога да направя аз със собствения капитал, с моите пари. За всеки е напълно индивидуално. Нали, при фонда вече е съвсем друго. Там си има стратегия на фонда, която няма нищо общо с личното им портфолио, какво прави и така нататък. Time Horizon. Колко време гледаш напред? Аз лично гледам 10 години напред, 20 години напред и така нататък. Appetite for risk. Точно колкото сърбят ръцете е така. Сърбят ръцете на таковата. За казиното. Като цяло, ако имаш нисък риск на толерантност към риска, трябва да поемаш по-малко риск. Ако имаш по-висок толерантност към риска, поемаш повече риск. Елементарни са нещата. Следват другите. Е, това също е. Много често срещана грешка. Карданото! XRP-то! Нали знаете? Хората, буквално, XRP и Кардано за мен са такива криптовалути. И Шиба Ино, не ме разбере погрешно. И Dogecoin. Където има все повече инвеститори, защото има все повече инвеститори, което води до по-голяма капитализация. Само защото някой е направил там някакво проучване, не означава, че е направил добро проучване. И само защото някакви хора там купуват или продават определена акция,
не означава, че и ти трябва да го направиш. Както ние хората са продавали Amazon акциите, където вече са били 80% надолу. Ето защо има балони и крашове в пазарите. Твърде много хора просто правят това, да правят другите. Копират. То скупи, аз ще купи и след това он я купил, защото ти си купил, он я купил, защото той не я купил и цената скача, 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 скача. Някой вземе малко печалби, следващия той заключва печалба, защото той не заключва печалба, он я заключва печалба, защото той не заключва печалби. И следващия момент обаче се оказа, че някой вече започва продава на загуби, да заключва загуби. They chase performance. Holy shit, това пък колко е често. Това пък колко е често, без да го читаш, ще пусна следната анкета, без да го допрочитам, не знам точно какво ще пише. Та, някои държали сте криптовалута с идеята, че ще продадете, ако излезете на нулата. Да, 33%, не 67%. Браво! Браво! Защото аз съм държал, нали? Не с години, но съм държал. Спомням с някакви ауткоини, те бях купол, ги държах с идеята на нула, ще изляза на нулата. 2018, примерно ли беше, 2019, не мога да сетя. Абсолютна грешка, абсолютна грешка. Та, какво беше това, което много мързвало? They chase performance, 8-5, they chase performance, значи гонил ли си с активно търгуване X% печалба за месеца, за деня, даже някои хора, за седмицата, за месеца, търг от месеца, ама се сещам, че някои хора за деня, даже гонят. Днеска трябва да изкарам 10% печалба, или тази седмица, наближава вече края на седмица, трябва да изкарам един колко процента печалба, прави се такова. Първо започва с не търгувам, нали, защото има хора, които не търгуват, да могат да гласуват за не търгувам, но за другите, да, гонил съм задължително, желателно да имам, оф, тако, задължително печалба е така, задължително хикс процента печалба е така, ще го напиша, ти ми стига времето, задължително, е така ще го напиша, и то става ясно, не съм гонил процент печалба на време, на хикс време. Е така. Та някои хора, знам, че го правят това нещо. Знам, нали, гледат да парят труда, примерно, аз търгувам с 10 000 на такова ми е капитал, с който търгувам, за да живея добре, трябва да варя примерно поне по 500 долара на месец. Значи 500 долара е 5, не на месеца, ами на седмица. Значи ми трябва 5% ретърн за една седмица. 5% ретърн за една седмица. Това за един месец е 20%. За една година това са 200%. Ви представяте ли си какъв ретърн? То си е най-добрият хедж фонд менеджер на света. Е, за това жече, гледай така. Колко пари се очаква да направите на хората? Човек, реагираме на света, вземаме решения, максимално добри решения, спрям това какво се случва по света. Няма такива неща, като чакаме толкова сме на печалба. Това са пълни глупости. Пълни глупости са просто. Гледаме какво става с инфлацията, гледаме какво става с Тайван, гледаме какво става в Украина, гледаме какво става в Германия, гледаме какво става в Италия. Гледаме в щатите какво става в момента с тези щуротиите, те свършват там. Гледаме ще има ли нови локдауни, гледаме то с Monkeypox, какво ще стане и така нататък. И реагираш, това е. Това не е доброто, което можеш да направиш. И наистина това нещо всичко да го покривам и давам постоянно за пример фонда и подкаст с Жечев, защото аз наистина стоя за думите и според мен това е правилният начин за всеки човек за личното портфолио. Не можеш да имаш планове, ти не контролираш света. Ти имаш ли очаквания, ти имаш ли цели от рода на 30% печалба на година или на месец? Почваш да правиш грешки. И знаете ли какви са грешките? Кога ти приближи дедлайна, почваш да по-голям риск да поемаш, за да можеш да стигнеш целта. Нали? Защото, примерно, кажеш си 10% ми трябва печалба на месец, аз, примерно, имам 100к портфолио, с което търгувам и ми трябва 10 000 долара на месец, за да мога да живея добре. Така. И да кажем, че са минали вече 20 дена и ти си направил само 2% ретърн, което въобще не е лошо, 2% ретърн за един месец, между другото, е много добре. Тъй. И да кажем, от човек обаче ми трябва по 8. И знаете ли какво случва такъв случай? Трейдерите какво правят? Почва да увеличават левереджа. Е така, рулетката по-бързо почва да я въртят. За да се опитат да наваксат. За да се опитат да изкарат повече пари по-бързо. Как се варят повече пари по-бързо? С по-голям риск. И изведнъж плюс 2% станат на минус 2%. Някой препознава ли са в тази история? После напиши в коментарите. Значи. Следващото е. Само секунду. Целта на всяка една инвестиция
е да генерира в бъдеще печалба. Но когато гониш определен процент възвръщаемост, това, което ти гониш, е минали печалби. Така че, когато купиш нещо, някакъв актив, който вече добре се е представил, прямо вдигнал се цената с 50% за една година, общо взето това, в което можеш да си 100% убеден, че си пропуснал тия 50% за една година, защото си го купил на плюс 50%, а не преди това. Но никой не може да ти гарантира, че ще има още един плюс 50% следващата година. Следващата грешка, която много от инвеститорите правят. Нетърпеливи са. Просто са нетърпеливи. Да. Създадеш богатство е маратон, а не спринт. Аз лично, активно, пестия инвестирам последните 5 години. 5 години активно. Активно се интересувам, активно пестия. Което какво означава? Харча по-малко, отколкото изкарвам. Това е особено важно и вярно за младите инвеститори, които гледат наистина дългосрочно, за след 20, след 30 години. Ти като си на 60, какво ще гледаш за след 20, след 30 години? Ти тогава няма да имаш здраве, ще си прикован към легло. Така че ако ти трябва сега пари, не трябва да инвестираш. И напълно съм съгласен. Така че ако не ти трябват пари, не трябва да се опиташ бързо да забогатееш. Като цяло. 90% от инвеститорите губят пари последните причини. Не разбират в какво инвестират. Сещате ли се, аз постоянно това го казвам? Не инвестирай в нещо, което не разбираш. И заради това постоянно казвам първото нещо, всеки един нов човек в моя канал, което трябва да направи, не е да ме пита. Сега в момента, добър момент ли е да купя биткоин? Трябва да отиде в плейлистите и да отиде на започни тук. Биткоин за начинаещи плейлиста. Сяда и изглежда тези биткоин клипове, за да може да разбере в какво инвестира. След като изгледа тия 523 клипа, и след като се образува на тема криптовалути, техния фундамент, тяхната стойност и изменила ли се последната година, подобрила ли се или се е влошила, чак тогава може адекватно да вземе решение дали да купува нещо или не. Второ, продават в погрешния момент. Човек, биткоина падна, аз сега ще продам на 20к, ще купя обратно на 10к. Тъй ли, брат? Хубава кристална топка имаш. Инвестират емоционално. О, че карданто е бъдещето, брат, пояк проект от карданто, не съм виждал. Иска да излязат на нулата. Човек, купих XRP на $3, ще го чакам да стане на $3 и ще продам. Не мислят правилно дългосрочен план. Нямат правилна представа за кога ще им трябват обратно парите. Не мислят правилно какъв риск могат да поемат. Човек с 3 деца, домакиня вкъщи, която ни носи доход, в някаква фирма, дето утре може да фалира и налива всичките спестявания в инвестиции. Абсолютна грешка. Следват стадото. Кот правят другите и аз това ще правя. Що те така казаха? В един Facebook пост аз видях, дори те казаха, че тъс криптовалута е бъдещето или тъс акция, за това и аз инвестирах. И задължително трябва до края на месеца съм изкарал пари. Нали знаете, така имаше и такива въпроси. Колко пари изкара този месец? Вие колко пари направихте за последния един месец? Почнеш да мислиш така, обречен си, ти си инвеститор, ти си трейдър. Аз знаем каква е статистиката. 5% от трейдерите печелят пари. Останалите ги хранят. Но всеки с голямо его си мисли, че аз съм от тия 5%, де че варя много пари, като търгувам активно всеки ден. Day trading ще правя. Day trading, човек, много пари ще варя с day trading. И нетърпеление. Това е страхотен трейд. Страхотен трейд. И ето го пак. Инфлацията март месец 8,5%. Август месец инфлация пак е 8,5%, обаче съвсем друг начин се гледа на нея.